Добър ден! Ники, ти ли си, бе? Да, познаваме ли се? Бе, не помниш ли в четвърти клас ми извади последния млечен зъб с един дъглошлайф? Не мога да се сетя. Ще искам да ми дадеш една от... А в 8-ми клас, като се напихме с ония ферментирали джанки... Вижте, не ви помня. Обаче чакаме едно момиче. Как бе ти още от 7-ми клас ги въртиш? Помниш и на Пламен, майка му с големите зелки? Да, точно с нея имам среща. Ма тя не е ли вече стара? Ферментиралата джанка удря най-силно. Както и да, ще ме разбереш един ден. Дай ми сега от тая... А на абитуриентския бал, помниш ли как се напихме с ония манин? Помниш ли с големи Май курши? шефът си те вика. Бе, шефа, него днеска го няма. А помниш ли на копитото, като отидохме и пак се надрахме на кучета? И той е направил, не може да си представиш как човек си изписал Колега, много се отнесе вчера. Няма ли да си поръчаш нещо най-накрая?